какво ще стане тогава? Тогава ще ми отпаднат задълженията. Напълно грешно. Грешка, грешка, обърках вратата, голяма грешка. Не, 31-а. Всъщност, сега, тази година ли го приеха това, не знам. Значи 34-та. Тук вече не съм в грешка, мая. Вече телевизора ли ни къщи, бе? Това ще го говорите на някой, който е смазан от системата и... Сте достатъчно смазан от системата. Направо не мога да дишам. Работите в сивия сектор, господин Йотовски. Няма смисъл да се лъжиме, да говорим... Аз не ви лъжа, ето. Кредитите ви, Елос Матрикс няма да ги опрости, нито ще отпаднат. Underground, Вин Дизел, Дуейн Джонсън с халата, майка виж и бара, знаеш, аз съм пълен психопат, аз съм готов да умра, но не и да спра. Вместо сега да ми затворите и да звъните на следващия, и там вече има по-голям потенциал да успеете да залъжете някой да ви върне пари. Вие се занимавате с мене. Си плащат. Които работят. Искам във вас да намеря потенциала. Няма потенциал, аз съм непотенциален. Ако съм бил груб, ще се извиня, обаче да се знае